Guess who's back? Back again! Здравейте! Ел Фриган отново на линия. Връщам се в ефир с Фриганската неделя. И така ще видим днес какво ще стане. Първо обаче да хвърлим отпадъците на правилното място. Започваме. Готово! Разтоварихме отпадъка в кенефа и вече всичко е наред. Време е да си седна на газа за една медитация. Много време насам, всяка сутрин, отделям така по един, някой път по половин час за малко джедайски ментални номера, за да мога да стабилизирам малко вниманието си, да разширя осъзнатостта си. Така, мисля, че ми помага. Практикувам главно два вида медитации. Преди правех разни йогийски медитации с мантруване, с визуализации, но вече доста по-рядко ги правя. Наблягам така, по последната година зарибих се много по випаса на медитацията и практикувам главно два вида медитация. Едната е основана на Сатипатана Сута, която описва различни медитации върху тялото, различни телесни усещания, чувствата, емоциите, ментални феномени и така нататък. Много добра практика, която спомага за развитието на осъзнатост, за това какво се случва в момента, на всяко едно ниво, физическо, психическо. Освен това, всяка сутрин, значи, тя ми е задължителната медитация, която винаги си правя. Тя е за развитие на доброжелателност, ако мога така да се изразя, в будизма я наричат мета медитация. И в йога сутра също е описано нещо подобно. В смисъл, тая практика е характерна за източните учения, като будизъм, йога, веданта дори. Има за цел да се развият четири качества, така наречените брахма вихари. Едното е да бъдем доброжелателни към хората, да бъдем състрадателни към хората, да бъдем така радостни за хората, радостни за техните постижения, добри постижения, благородни постижения и в същото време да бъдем така с безпристрастен и спокоен подход към лошите постъпки на хората. И така мисля, че е доста ползотворна практика, която всеки може да включи в ежедневието си, ако има интерес. В интернет има достатъчно информация как се прави. Общо взето, това е. Потапям се. Diving deep. Айде, до после. Ей, хубаво нещо е пролета. Свежест и нов живот. Ей, това е. Прекрасно е. Този уикенд съм в Разград. По принцип с жената се сме в Габрово, но този уикенд тя си е на село да види техните. И аз останах в Разград да видя моите хора от Зелена стъпка. Така че неделното бягане, стягайте маратонките и газ! Айде! Бягай! Еми, добре съм. Готов ли си? Значи с Андрю ще правим пак отбор. Опасни трева, опасни за Великденския крос. Ще опасеме всичката трева, йоу. Снимай ветерана, човек. Ветерана на Зелена стъпка. Къмчински пясъци. Никакъв шанс. Кажи им нещо, бе. Ако да им кажа? Нещо. Са баламурници ли? Не дейте бяга, по-дебели ставате. Време да заредиме. Един бананов шейк с ягоди. Айде, пичаго, на здраве, брат. На здраве. Ми това е. Влизаме в сезона пролетта, когато няма много плодове и банани и замразени плодчета и после тук да затапим с малко high carb гориво. Това е. Enjoy! След кратко зомбясване в нета идва време за обяда. Приготвил съм си домашен квасен хляб, малко ленено семе с маруля, чери доматчета и един пастет от нахуд, така наречения хумус. Сега да ви кажа, мили мои, едно време имах вдъхновение да готвя, сега не ми се занимава с такива неща, бе. Готвя си да имам храна за два, че някой път за три дена. Ето хляба си го правя веднъж на седмица, за цялата седмица да има. Нахуд, сварих си в понеделник, една част от него консервирах, с другата си направих хумус и ядох понеделник, вторник, че и сряда даже е хумус, че с хлебец, салатки,
е такива неща. Четвъртък, петък, събота някакви супички с тофу, с хлебец, салатки и неделята какво? Набарах консервата с нахута и пак си направих хумус. Пълен мързел. Ел фригано, ел мързелано. Но важното е да е квалитетно. Зърнено, бобово, някакви салати за свежест, нали знаете? И като добавка, сега ще бодним малко витамин D. Все още вземам до края на март, че даже април месец вземам витамин D3. И от миналата година почнах да вземам това нещо. Това е DHA, омега-3, дълговерижно омега-3. Казвал съм ви, че тези масни киселини, те са много важни и примерно в лененото семе, в орехите, в чията и конопа има. Само, че в тях е късоверижно омега-3 и тялото ни максимум до 10% конвертира в дълговерижно омега-3. Така че тези, които не ядат риба, тези, които са на изцяло растително хранене, хубаво е от време на време да вземат така добавка от водорасли екстракта. Така че... И пуснал съм и тук в YouTube едно чеченце. Дък. Дъкс Секюляр Дарма му се казва канала. И малко философия. За будизъм е канала, но те го наричат Секюляр Будизъм. Или това е будизъм, който оставя на страна всякакви догми, мистики, нещата като там... различни реалии, такива работи, мистиката на страна. Изцяло канала обяснява ранните писания, чисто технически, работата с мозъка, какво се случва, какви са практиките, медитативни, култивиране на някакви добродетели. В началото, нали ви казах там за практиките и това е интересно. Храна за тялото, храна за ума, ел фригано, enjoy! Но аз винаги е весело. Еее, нищо не се вижда, момчета! Еее! Та е... Sunny afternoon! Ау! Let's take it back! Да наваксаме малко калориите с един елден сладкиш. Елда, ябълки, банани и бяла захар. Понеже съм джънки мен, това е положението. Окъснях малко с йога практиката, но по-добре късно, отколкото никога. По принцип, един ден правя штанга виняса, един ден си правя някаква друга практика с така асани, които са насочени в... по принцип в по-стегнатите ми места и сега точно днеска бягане, скейт, хълбуците, седалището, ако са на камък, така че ще направя малко разтягащи пози, които са за там. И така, фристайл, виняса флоу. Ел фри. Айде на вечеря. Малко маруля, един бразилски орех, таханче, хлебец и от вчера една супичка останала с спанак и коприва. Много хубава. После може да допълним с още малко хлебец, тахан и така нататък. Значи, днеска беше голям ден. Много екшен, много нещо. Дали заради слънцето, дали заради камерата. Доволен съм, дано да има повече такива дни. Хапвам и сядам да сглобявам клипа, който гледате в момента. Ако ви е харесал, напишете коментар, кажете мнение, хубаво, негативно, критика, хейт. Всичко е добре дошло, трябва да има обмен. И така, това е. След това ще направя една кратка медитация и лягам да спя. Беше супер ден. Благодаря ви за гледането. Аста ла виста!